Здравейте и добре дошли в днешното видео. Ако се чувствате уморени, демотивирани и искате да направите рестарт на навиците си, значи сте на правилното място. Днес ще ви покажа как изглежда моя сутрешна рутина, как се храня, тренирам и как се грижа за кожата си. Ако и вие искате да влезете във форма и да се чувствате по-добре, гледайте до края. Всичко започва още с събуждането. Аз ставам в 5:30 сутринта, защото обичам да имам време само за себе си преди да започне хаосът на деня. Веднага изпивам малко вода. Това събужда метаболизма ми и хидратира организма. Време е за движение. Много хора си мислят, че трябва да прекарат часове във фитнеса, за да имат резултати, но истината е, че дори 20-30 минути активност всеки ден правят огромна разлика. Аз обичам да тренирам с приложението Leda и правя различни тренировки според настроението си. Важното е да се изгради навик. Следващата важна стъпка е храненето. Закуската е супер важна за енергия и добро настроение през деня. Днес си приготвям бананови палачинки. Ще споделя видео с рецептата долу в описанието. След един освежаващ и релаксиращ душ е време за малко грижа за кожата. Аз започвам грижата с витамин С серум на марката CeraVe. Слагам съвсем малко количество, след като вече съм си почистила лицето с измиващ лосьон. Нанасям съвсем малко количество. Размазвам. И след това нанасям крем за лице, който е хидратиращ с SPF 50, защото слънцезащитният фактор е задължителен дори и през зимата. Ние сме длъжни да предпазваме своята кожа от вредните лъчи, дори и слънцето да не е толкова силно. След като нанеса кремът, моята кожа е подготвена и вече мога да продължа с следващата стъпка, ако евентуално ще нанасям грим. Споделете с мен каква е вашата грижа за вашата кожа и какви продукти използвате, от кои сте доволни и от кои не толкова. Ако искате да направите рестарт на навиците си, започнете с малки стъпки. Изберете един навик и работете върху него. Ако това видео ви е било полезно, моля натиснете бутона лайк и се абонирайте за още полезни и мотивиращи съвети. Ще се видим в следващото видео.